С Алекс сме истински морски вълци. Кръстосваме моретата и ловиме тунци. Връщаме се по маршрута. Ще отидем и там така. Я дай тази да я фърля близо, защото понякога удря доста близо. Стига. Чакай още малко. Понякога удря близо. Казва ли го на снимал? Не, чакай да видя. Как 18 метра? Не, трябва му известно време тати да... Хванахме! Добре. Какво става? Камерата включена ли? Да. Аванса работи непрекъснато. Може да риба. Трябва да сме търпеливи. Много аванс разви. Развино. Началото просто нямаше шанс да удържи. И това е дървахме така. Просто нямаше как. Питах се да я взема, но много дърпаш. Щеше да ми дърпаш. Сега трябва да я намотаваме докато не дърпа. И дръпне ли, трябва да оставим да размотава аванса, защото нямаме шанс. Защото скъса. И един час да си поиграем, 8 кг тунак и ми чака. Охо. О. Не, стой тука, бе. Стой, бе. Стой. Умори се. Не се е уморил, дърпа. Не се. Ама малко се започва да се избере. Все едно съм закачил дъното, Алек. Не мърда. Давай. Чакай. Ще се откачи. Тия куки лесно се откачат. Притеснен ли си? Дърпането е сериозно. Голям тунец, според мен сме закачили. Може и тунак и да е. Просто да е 8 кг. Ами не знам, аз имам чувство, че съм закачил дъното. То не помръдва. Просто не помръдва. Не, то е риба. Аз просто ти казвам дъното, защото няма... Гледай, силата е голяма. Гледай какво прави. И ти искаш ти да го вадиш. Искаш ли, а? Не. А? Не. Да ти дам ли варицата? Не. Искам малко. Леко каза да не бързаме, за да имаме шанс да го извадим. И половин час да се борим. Я не знам колко е, защото не я виждам. Тя е на 10 метра отгоре. Аз я виждам като на 3-4 метра.
Усещам сила отдолу. 103 метра дълбоко. Точно тук, където трябваше. Дето ни каза перфектният рибар. О, там скочи тунец. Видя ли? Гледай! Борба! Тунаките скачат. Мога да фърлиме на Шимано катана. С някакъв джик. Веднага ще извадим това тунаки. Чакай да го извадим спокойно. После Шимано катана е в действие. Шимано катана! Нека да видим къде ще дойде тунът. Да ще го прекараме така и после насам да можеш да го хванеш. Нали? О, ето го, огромно е! Сериозно ли ми говориш? Ето, виждаш ли го? Да. Огромно е! Чакай. О, Боже. Потопи го колко се може по-дълбоко. Колко се може по-дълбоко. И по-напред. Леко. Гребай. Браво, Алек! Ти си жесток! Това е тунаки. Тунаки! Яко, давай, вкарвай го. И се Шимано катана в действие. Голямо. Тунаки това животник. Ето го. Една снимка. Момент. Пускай. Колко килограма? Пусни го да се измие кръвта. Пусни го. Леко, само да не го изпуснеш. Поне 2 кила. Може и 3 да е. Ди го, че дойде някаква кула заради кръвта. Браво на нас! Ай, там скочи! Там! Отиваме. Чай, кой е там? Борят се! Ще имаме още едно, усещам. Чакай сега. Дано. Дет се вика. Насякъде са. Може да се потопили надолу. Който обаче също се престрашава за такива. Добре. Много внимателно трябва. Тук трябва да има риба. Дано. Сме се обърнали към тая. Гледаме и тая. Спокойно. Откачи се. Не е истина! Беше пусната аванса перфектно. Ето. Истина! Жестоко е как скачат. Да. Сега ще обърнем. Там имаме. Да, там си. Ако почне да дърпа, спираш. Пусна ли веднага? Така, навивай си, то ще си работи аванса. Пускаш, откачиш, ако пускаш. Навивай, може. Така се правят мускулите.
бързай, спокойно. И не отпускай. Спокойно. Вместо навивай. Навивай, навивай. Не дай да спираш да навиваш. Имаш. Навивай само. Навивай се. Супер. Навивай. Давай, навивай. Много цвят. Голяма, да. Спокойно, не навивай. Навивай сега. Навивай. Да. Ей! Алек, айде, късметлия си. Браво. Хубаво. Хубаво, Тунаки. Тунаки храна. Запази силикона от вкусата. Какво? Добре. Сериозно ли? Трудно ли е?